Geometry Dash и днес ще се опитаме да минем Hexagon Force. От миналия път минах около 83%, ама не в видео. В видео го минах на 62% и днес ще се пробвам да го мина. Така. Добре. Сега е добре. Ама трябва да е за цялото. Да е добре. Окей. Ще се пробвам и трите монетки. Аз знам къде се намират. Те са много лесни, ама третата трябва да внимавам. Така че първо ще взема сега тази и после. Ой. Окей. Няма да вземам. Съсредоточавам се. Не! 90%! Не, човек! И на 90% го минах. Но накрая го... накрая се заблудих. И... защото много беше на там, там изкуствени трябваше да натискам, а други трябва да натискам, просто много трябва. Така. Окей. Окей. Хареса ли ви двете рязачки? Пишете в коментарите. Добре. Трябва да го мина сега. Моля. Моля. О, добре. Yes! No way! Минахме Hexagon Force! No way! No way! Минахме Hexagon Force! Минахме Hexagon Force с едната монетка! Не мога да повярвам от втория опит! От втория опит минахме Hexagon Force за първи път! За първи път! А сега ще... Добре. Добре. Трябва да го минем. What? Няма да не минаваме това ниво. Ще минем някое друго. Така. Мога да се пробвам на кое ниво. 25%. Не знам как съм го минал на 25%. Но сега ще се опитам на Finger Dash. Ако сме добри, да мина с третия коин Finger Dash. Добре, много сме добри.
Видяхме колко сме добри. Сега да видим колко сме слаби. Добре. Окей. Окей. Но сме добри, бе. Окей. Много сме добри. Ама да видим колко сме добри. Да не бързаме. Не. Добре, искате ли в това видео да се пробвам трите монетки на X-Step и втората монетка на Cycles? Какво ще кажете? Айде. Аз знам как се взимат на X-Step, но не знам дали ще ги взема от първия път. Окей. Тук монетката е много трудна, ще се опитам да я взема. Някак си. Окей. Опитах се да... За това скочих там толкова рано, толкова късно, за да взема другата монетка. Тук се стрелкачавам. Майко мила, човек, защо така правя? Защо така правя? После ще се пробваме онлайн ниво, което е доста лесно, но е Easy Demon и аз съм пробвал вече и ще видим дали ще го минем след X-Step, след този опит. Ама едва ли ще го минем, ама айде да набързаме, може и да го минем. Окей. Какво правиш тук на синьото? Май те преобръщаше вода. Добре, след този опит ще минем Nightmare. The Nightmare ни беше. Той е Easy Demon. Ето е така. Ето е това, което съм минал на 58%. Резачката за сега е лесна, но после става доста трудна. Така че дано нищо да не направя до края на това ниво. И умрях, за съжаление. Така. Окей. Добре.
Окей, много сме добре. Много е трудно това, много е трудно. Добре, я да видим. Кое ниво да е следващото? В другото видео, в другите две видеа, мога да направя така, че да взема и трите монетки на всички, абсолютно всички нива, които съм минал. И да, после мога да пробвам първото ниво на The Tower. Много е готин звука. Взимам всичките монетки. Окей. Ой. Ех. Окей. Не. Опа. Не. Опа. Добре, как? Средоточавам се. Добре. Така. Ще взема монетката. Много рано, бе, много рано. Ой, добре, много сме добри, бе. Тук има ли? Какво имаше, бе? Тук май си спомням, че имаше нещо. Ето бе. Майко мила. Както и да е. Добре. Последен опит. О, добре. Не. Окей. Я да видим. Много добре се го направили. Аз те виждам. По-скоро не ме виждаш в реален живот, ама какво да направим се? Добре! Ами взехме една монетка от The Tower. И какво, умряхме ли? Да. Минахме първото ниво. Да, минахме го. С една монетка става, да, много добре. И да, това ще бъде видеото за днес. Ако искате още на Geometry Dash, лайкнете видеото и се абонирайте за канала. И чао, до нови срещи!